така медийно, когато трябва да си изявяваш, че от един Фейсбук статус просто можеш да направиш цяла сензация. И не стига, че правиш сензация, пък и колегите ти, които са в другите медии, те копират от тебе. Така, вчера ми изпращат роднини статия, ето я, така, че мъжа ми е станал известен. И как е станал известен? Така, още разкрития. Шеф, става въпрос, нали, за трагедията, която се случи в Петрохан. Така, още разкрития шеф на военни ветерани в България. Той го е казал. С мен се свързва Ивайло Калушев и каза: събери няколко свестни човека. И кой го е казал това? Мъжа ми, Цветан Такев. Тоест, той е казал, Ивайло Калушев се е свързал с него и му е казал: събери няколко свестни човека. Така, и какво ще си помисли веднага четецът? Че Ивайло Калушев след първите убийства, още когато бяха издирвани с момчето и младежа, се е свързал с мъжа ми и вероятно трябвало да му направи някакви страхотни разкрития. Нали? Защото той през това време е издирван и той трябва с още няколко свестни човека, които ще го разберат, едва ли не да се изповяда. Така, от съседи пък чухме, че Ивайло Калушев и други хора, които ходят по пещери и така нататък, са ни били на гости и са пили тук във Валхала. Просто, тези съседи, те са го чули от други хора и наистина просто не мога да повярвам как е възможно тази мълва да се разнесе. Така, решавам аз да отворя, нали, така чичко Google, така и какво да видя, нали, освен, че мъжа ми, нали, е шеф на военни ветерани, всъщност той е председател на Съюза на ветераните, както и да е добре, окей, нали, така. Така пише името му в Google и естествено, нали, първата статия отново е свързана с Ивайло Калушев, така, Цветан Такев. Така, с мен се свързва Иво Калушев и ми каза: така, еди какво си. Така, пише се, нали, така, нали, кой е мъжа ми, нали, с какво се занимава и така нататък, нали, и чак, естествено, накрая, всъщност, нали, става ясно кога и защо Иво Калушев се е свързал с него, това беше преди години във връзка с пресъхването тук на река Искрецка, нали, и той просто трябваше да му, нали, така, нали, по коментарите във Фейсбук, нали, така да му даде някои разяснения всъщност къде е отишла водата, кога ще дойде и така нататък.